38 гестационна седмица аз съм решила да се погрижа малко повече със себе си. Много любопитно, но ме ударил хормона и ми се домакинства. Снощи, в полунощ, се вдъхнових да изпека протеинова баница, затова сутринта ни започва вкусно с нея и се насочвам към процедурки, като нямам търпение да променя кадриците. Имах настроение за нещо малко по-различно. Знам, че ще ме разберете, един сешоар прави чудеса за настроението. Същото важи и за педикюра, спрях се на френски като маникюра. И вече щастлива мога спокойно да се прибера вкъщи, където ме очакват пратки. От Мостела са ми изпратили техни продукти за бременни. Олиото против стрие чудесно, използвал го във втория триместър. Лосьонът е нов за мен, с доста изчистен състав и е супер. С Шиин трябва да сме разумни. Това е памучен халат изцяло от муселин, много приятен, попадение. Лигавничета за бебето отново от муселин, материята е чудесна, същата като в Синсей. Силиконово кълъвче за салфетки, имам вече 2 такива, ето и как ги използвам вкъщи. Силиконова поставка, която също ми е втора, използвам ги за нощните шкафчета. И за финал, помпа за кърма, спрях се на двойната електрическа на Медела, плюс хендсфри чашките, но честно казано надявам се да не ми се налага да я ползвам.